И здравейте всички, го гледате, аз на Pubmaster и днес започваме Clash Royale. И приготвил съм чист опенинг, ама няма да го сламе сега. Поне не съм го единствен сега да нали ме разберете. Но мисля да го направим сега е чист опенинга пред вас. Имам нещо за турнамента. Да се върнах в един турнамент и не съм играл. Така. Да напиша на който е тук. Така. Сега, нека да започваме с фри честовете. Gold, скелетън, Tombstone, не, ще да посъбатал, но не искам. Gold, Bomb Tower, Actions. Така, free chest, аз па free chest. Silver chest, пак това, Bomber, и Valkyria. Чакай, че по някой от тези се пада някаква легендария, ама шанс. Тук след 2 часа ще имаме оферта. Къде писах, който е тук вътре в плана. Че снимам. Ако някой ще колко имам 46-65. Въпреки че склада за 7 барена. Така. Сега ще пусна музика и ще изиграем един батъл с този, който е вътре. Ако не ляпне. Да, изиграхме един батъл с Пепи.
Ciężko wasze dworyka to mu napisać, gdzie as nie mam. No. Śmiejmy. Bo teraz mogę napisz. Haydi Petre, haydi, haydi. Ja dobra? To i kafe. Dobrze. Tu kole. Покажи мне, почему на пару наверх. Опа. Это укусами копит. Это палец. Сетая. Este карте играю. Некую кучку маме купила. Я не против. И сега да изиграем за един пак. Добре. Да почвам с принц. Актер. Ама ти сериозно ли? Моя wizard chief. Outside. Fireball. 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 Zap. Буства action. Ама ти сериозно? Най-ктенци е казвал да е само отдавна, да качи с мен. То дали има джайн скелетъл. Той сигурно знае, че той пуска бомба. Репакча. На малко гръмно стана колата. Сега ако ми пусне нещо, аз ще го чуя. Накусам! Мамка му, накусам! Така, и със запах ще ми ги взема. Или? Да, със запах. Нафти! О. Thanks. Пак почвам да скелетън. Но то отзад на ретрима. Кой има? Не е ясно. Що кой има? Не принц! Иска. Толкова. Харесвам. Това не го харесвам. Айде пускам. Рич. Това не го принц. Ай, маките принца. Макай ги принц. Бъп. Wizard! Palaba!
сме равни. Аз съм ти дължак и аз съм ти дължак. Да. Жак ще го кажа. Това е перфектен български език. Сега задачата ми е да не ги допускам. Бак, има копикарт ли? Дем! Намка му! Той има копикарт! Да му се не види! И сега скрития принц е много готов. Само че не ми се получи много добре. О, 30 секунди. Просто за малко хите. И това лесно отмача в последната минута. Ога. Сега се рейджа. Окей. Аз съм колко цвета имам 24. Окей. Но този си беше сложил копикарт. Я да видим модека. Я. Не си е сложил копикарт. Значи много бързо. Така. Да, ще имаме време за още една битка. Се писа. Да приеме. Бъдата. Той какво ще отговори, да видиме. Това е кафе. Не знам какво кафе. Пускаме един чай. Не ми казвай. Проблем с интернет, нали? Много бързо ми пада батерията, не е проблема. И да, хора, това беше всичко за този клип. Надявам се да ви е харесало, ако е така, харесайте го и оставете по един коментар. Гледам, че така го прекъсвам, просто да ви зададе батерията, аз ще продължа с мача. И искайте това да се спечела. Да. И това е всичко за този клип. Благодаря, и до следващия път.